Хубавата ни неделя продължава със среща с две прекрасни дами. Още по-хубавото е, че те са майка и дъщеря. Знаете, че обичам да ви срещам с наистина вдъхновяващи личности, които са вдъхновяващи сами по себе си с това, че имат много активно ежедневие, справят се с сфери от най-различно естество и в същото време са много пълноценни и успешни, като Жени Джеферович и нейната прекрасна дъщеря Лея. Здравейте, момичета! Здравейте! Как сте? Добре. Добре. Благодарим за поканата. Аз много благодаря, Жени, че дойдохте, защото съм забелязала, че това не ти е така хоби да приемаш покани за интервюта. Не, даже по-скоро вече почти никъде не се явявам. Не е нужно да сме навсякъде и всичко, но ме хвана в един много интересен момент и това, че ни покани двете, ми стана интересно. И Лечето се съгласи и каза, ми притеснявам се, но ще отидем. Хайде, не пробваме. Много се радвам за доверието, което ни гласува Лея и ти обещавам, че ще бъде оправдано. А защо исках да ви поканя двете? Аз, разбира се, те следвам в социалните мрежи и напоследък много често виждам постове, в които се припознавам. Виждам как отбелязваш нейното порастване, това, че все повече се доближавате една до друга. И когато видях една снимка с едно твое пълто, което вече е червеното пълто, точно така, и си казах, Боже, аз имам същите мисли с моите дъщери, как растат, как вече да си бъркаме дрехите, нали, тази блуза на кой е съвсем, ако нейната е по-голяма, пък моята е по-малка. И това ми носи ми малко страх, в същото време някаква гордост, същото време... Да, се чувстват. Аз, ако ще им започнем и обувките, това са мои така ли? Но растат много бързо. Тя е на 12 вече, както си кажа, че им дете на 12. Аз съм 34, но вече им толкова голям дете ми е малко така... Нали, но аз се радвам, защото имаме много приятелски отношения с нея. Поне така си мисля, Лейче. Аз сме най-добри приятелки. Имала съм по-голяма разлика с моята майка, но пак сме имали приятелски отношения. Винаги с нея най-много съм си споделяла и смятам, че сега това, че има още по-малка разлика двете, може би още повече така ще ни и за в бъдеще ще сме си повече приятелки. Ще ми има доверие да ми споделя. Как се постига? Аз много се стремя към това нещо. Искам да съм на първо място приятел с моите момичета и много ме е страх някъде да не ги изгубя. Лея, дай ми съвет. Как мога да не си изгубя доверието в децата, като ги питам? Защото аз винаги искам да ги предпазя, да нещо да не стане лошо, нали, да не чуят нещо от приятели, да не се намесят в някакъв спор, някъде информацията, която получават от всякъде, как ще трансформират и как ще изтълкуват. Как можем да бъдем по-близки? Мама, какво направи, за да го постигне това нещо? Еми, аз имам доверие, защото много често си говорим и имам чувството, че каквото и да й кажа, която и да е тайна, тя никога няма да каже, на който да е било друг. И ми обещава много пъти, че няма и наистина не е казвала на никой тайните. Не си е нарушава обещанията. Да. Аз от моята гледна точка пък да кажа, защото ти ако нещо се случва и нещо е така и се скарам, после няколко минути почвам да се ядосам, викам, аля, само и се карам. После следващата минута си викам, ама ще изпусна. Нали, такова мисъл такъв, че не е някакъв контрол да и налагам, но много е тънък момента в тази точно тинейджерска възраст, която тя то сега влиза. То без контрол... Да, мен не ми харескат ми се карат, обаче все пак то е нужно за мое добро и нали. И ако не е за това, няма страх как ме, да порасна. Страх ме, понякога се замислям, да скоро даже на Ваня му казвам, към мисля, че изпускам. Мисля, че нещо се случва с това дете и вече не е моето дете. И стига си ти, нали, вкарваш се във филми, ама чисто може би най-ново мен лично ме преснява средата. Затова се радвам, че е в хубаво училище и че е с хубава компания около нея. Тоест в момента черпа хубави примери от най-добрите и приятелки в училище. Наскоро така си ти, нали, колкото е да е разликата с сина ми Бо, нали, то е неговия си свят. Тя седи и изчислява колко глави на вечер трябва да прочете, докато отидат на лагер, за да може да седнат на лагер, гледат един кой си сериал, който е подадената книга. И аз седа и викам, добре, до тук, тук сме окей. Много добре сте се справили. Много добре сте се справили, Жени. Но това все пак си и характер. Ти каза, Бог, който си в неговия свят, те са коренно различни? Абсолютно. По един същи начин ги отглеждаме, по един същи начин се случва всичко вкъщи, но те са две
Селени, като той е много артистичен, тя също, но той си е в негов свят, буквално си е този самодостатъчен. Може да си играе с някой друг, но и сам може да се справи добре. Да. А Лети? Аз много обичам компания от много хора, много обичам съм около хора, но в началото съм много така притеснена, но после се отпускам и... Той, Бой е съвсем обратното. Той хем е отворен, хем не е, обаче може само да бъде навсякъде. А той търси ли те теб за подкрепа, примерно? Не. Като... Не, само достатъчно си. Не, така, не съм съгласна. Примерно. Аз много пъти в всякакви неща тя му помага много често. По негово нежелание. По негово нежелание, да. Нещо, ако сме ангажирани, тя му помага и за домашни, и за насочва, и така много пъти се е случвало. И му избира книжка, която той с голямо нежелание трябва да отвори. Да скоро обясняваш на баща си, ама аз сега през деня как да чета, аз като чета на мен ми се доспива. Аз имам същия проблем. Много искам да чета, обаче ми се доспива. И аз бях така. Как? Но как го... не исках да чета, нямах въобще никакво желание. Все пък че чета, или нарочно заспивах, за да не чета повече, или наистина ми се спеше. Но вече не е така, защото най-добрата ми приятелка ми беше казала една книга, която много ми хареса. Коя е книгата? На Пърси Джаксън. Добре, ето смисъл, нали, все пак препоръчваме и хубава литература, някой може да му... Сега седнаха да гледат и сериал с баща и да почнем... Така си имат и такова време, нали, пак по темата на книгата и сериала са подкарали, така че време за семейството. Ние си имаме такава и традиция вкъщи да си лягаме всички на дивана и гледаме филми. И да си гледаме, да. Колко хубаво ми звучи това нещо. Алея, ти, освен книгите, които обичаш да четеш, и рисуваш, нали така? Еми да. Еми да, беше такова смисъл пожелание или по нежелание? Не, по желание, ама не, че само като понякога ми се рисува и като се опитам да рисувам или ми се получава или не. И... То горе-долу май с всичко ние така, като се опитаме с нея. Не, питам те за рисуването, защото все пак, мама, аз извиняй, казвам ти мама, нали, обръщам се към теб с Жени. Жени все пак е гримьор, нали, се чуех това с рисуването, дали по някакъв начин не е някакъв вид... Нали, да се предаде там някъде желанието ами в тази сфера. Ами аз много ярък детски спомен, защото аз съм била изобретена на паралелка в училище и много обичах също рисувам, ама горда, като някой ми се рисува, рисувам, ако не, но си имах много материали. Не го свързвам много с сегашната ми професия, но много ярък детски спомен ми останал. Един път седела вкъщи на масата и се чудя какво да рисувам и споделям на баща ми. И той вика ми, като не знаеш какво да рисуваш, по-добре не рисувай. И така съм така ми останала, нали, като такова. Аз си казах, не, ще рисувам, аз искам да рисувам, нищо не знам. Колко хубаво обаче, какво е казал, това важи за много неща. За много неща. Нали, хем ти се прави, ама не знаеш кое да не правиш. И така съм го запомнила, ама на ината някакси по-детски съм седнала. Не помня тогава какво съм нарисувала, но точно като картина ми е останала в съзнанието този момент.